Йордан мисионер към 50 съюз в Турция и вярвам, че той има много какво да ни разкаже. Брат Йордан, добре си дошъл и заповядай. Добре. Добър вечер на всички. Църква, радвам се да бъдем заедно. Може да пуснем презентацията а, да тече, за да... Не е тази другата. Но са поздрави от църквата в Ченакале, в Бига. Това са служителите, с които работя. На снимката до мен е съпругата ми, синът ми и четири жени от нашата църква, които са в служение и ръководят различни отдели в църквата. Една от сестрите е и пастор на църквата, която започнахме в Турция. Втората ни църква. Това е районът на Турция. Това са районите, в които ние служим. Той е микрофон нещо, с -с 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 -с. получава тук. Не знам, може ли да го изчистим това? А, в червено, тъмно червено е място, където постоянно служим в Чанакале. А в а, другите райони, които виждате отбелязани на картата, са места, където съм ходил, съм служил, съм проповядвал. И всичките пътувания са свързани с моите отговорности, които съм имал като национален а, отговорник за църквите в а, Турция, които са част от това семейство Куртуш. Бях 6 години, два мандата в а, Националният а, съвет на тези църкви и в септември месец с устав трябваше да отстъпя на а, следващите пастори, които поеха тази функция. Това е малко историческа информация за района, в който аз служа. В а, нашия район, в Ченакле имаме един град, упоменат 6 пъти в Новия Завет. Аз съм споменал за него, може пак да напомня, да дам малко повече информация. А, това е интересен по своето си положение и със своята си история град. А, в района има топли минерални води. Аз лично вярвам, че по време на своето пътуване Павел... А, поради страданието от първото си мисионерско пътуване се е наложило да се ликува в тези центрове. Там се е запознал с доктор Лука, който е физиотерапевт. Най-вероятно Лука му е правил масажи и е слушал от Павел за неговите разкази за всички рани, които са по тялото му. И впечатлен дълбоко от свидетелството на апостол Павел, Лука решава да остави своето поприще, своята кариера като бално лечител в те минерални центрове, за да поеме по пътя на благовестето, да се посвети на мисионерската работа. Заедно с Павел тръгват на кросконтинентална мисия, която започва от Трояда и стига европейският континент, т.е. нашите земи. И това е причината днеска в Европа да има християни. Виждаме, че това е едно уникално място. За те, които съмняват в моите теории, ако дойдат решат да дойдат до нашите земи, ще видят, че има останки от баня, която е над 10 декара. Нали, ако някой от вас някога са ходи на централна баня, имате предвид колко е голяма за град като вашия, представете си този град, ако има от баня 10 декара, за какво става дума? Не е хотелска баня, не е етаж от хотел. Това се е бил такъв обект, който е обособен изключително само за тази цел. На тези места имахме молитви, събирахме се на конференции и проче. Виждате там в една от залите в този град сме събрали на молитва и търсехме Божието лице за милост и благословение над Европа. Вярваме Господ да е в грижа за всичко, което се случва около нас, така че ние сме в сигурни ръце. Съвърнем пак на карта на Турция. Района, който виждате тук, миналата година, като идвах, споменах за събитията там. 10 области бяха ударени от земетръсната вълна. Над и 300 хиляди души останаха без домове. По статистика само 50 хиляди души са умрели, което всички се съмняват. Но това е което на нас не е обявено. И интересното е, може да видите квартала. Нали? То трудно се каже, че нещо е останало там, понеже изградите, които стоят на краката си, ще бъдат съборени, тъй като в тях има пукнатини и не отговарят вече на изискванията за строителните стандарти. Така че това са обезлюдени градове. Поради тая стратегия, стра, трагедия, стотици хиляди, казах милиони, триста хиляди останаха на улицата и на следващата страничка може да отворим. А, тяхните нужди бяха посрещнати за пър, на първа линия от а, вярващи християни. Нашите църкви изпратиха 19 тима, които да работят на тези места и а, 19 точки а, в а, те райони бяха обслужени от нашите тимове. Имаше и други църкви, които се включиха. Не казвам, че само нашите църкви направиха това, но това, което църквата в Турция направи тогава, а, про произведе плодове в историята на своята държава и хората придобиха друг поглед върху християнството, придобиха друг поглед върху църквата. Това предизвика конфликт между местното население и исламското духовенство. Някои духовни лидери се опитаха да възпрат хората в нужда да приемат помощ от християни, което допринесе до а, голям конфликт в а, района, който бе отразен от няколко медии публично в, а, а, нали, по телевизията. Няколко канала следяха за тези събития, тези скандали, тези спорове на улицата. И много коментари бяха отправени в а, а, посока на това, което се случва. Бяха порицани много ислямски водачи и духовници заради тяхната коравина, студина, безсърдечие и прочие, което пък от друга страна породи голям интерес в местното население, промени неговото мислене до голяма степен а, по отношение на християнство и църквата. И след тези събития много хора започнаха да търсят Бога в нашия свят в нашите малки църквички, по мазета, по къщи, където се събира, понеже църквите в Турция нямат а, свои а, зали, както вие си имате тук такава голяма зала. Ние обикновено сме под наем, ползваме мазета и други такива а, пригодни за събрание офиси. И а, тези хора почнаха да идват и да търсят Бога при нас. На тази снимка му виждате хора от нашите екипи, които се посветиха. Имаме един пастор, който беше активно в тези служения. А, на, тая, а, на долния ред, в близък план, където е снимката с казана, този, който всъщност прави снимката, това е пасторът на църквата ни в Тунджели. А, той се събуди на 6 февруари с минус 49 роднини. Нали. Въпреки бремето, тежестта, кризата, а, това смазващо психиката, състояние, тая е истина. Той събра нужния кораж, вяра и излезе на улицата заедно с останалите вярващи да, да служи на, на, пострадалите, на те, които са оцеляли. И от първа ръка много хора можеха да чуят благовестието от нашите вярващи. Ние имаме 8 църкви в този район. Църкви Куртуш имат 8 църкви в този район, така че каквото можахме, направихме за месец и половина това даде силен тласък на промяна в духовния климат на Турция. Може да продължим, да продължим Самолим да молим в тази посока Господ да работи сред тези хора, понеже година и половина по-късно хора, млади хора, възрастни хора от всякакви среди продължават да търсят и да проявяват интерес към християнството. Почти всяка седмица има някой нов, който идва в нашата църква, без ние да го познаваме, просто от интерес или описто да научи повече за Бога. На следващата страничка, това е района, в който служим, да обясня пак до къде сме стигнали. Имаме функциониращи две църкви с лидерство в Ченакале, в Бига. Отделно вече имаме почти завършен молитвен дом в Айваджик и няколко Общини, в които семейства, цели семейства са повярвали, са отворили своя дом за събрание, така че можем да бъдем заедно с тях в домовете им, да споделим Божието Слово, да хвалим Бога и да а, се насърчаваме взаимно относно вярата ни. Което е Божия милост и благодат, вярваме във всички тези места, Бог да издигне църковни общества, което ще стане чрез молитвата на праведните. Така че като завърши тази презентация, ще отделим 5 минути да се молим за Турция. Нали? Става. Молитвено събрание. Добре, продължаваме нататък. Обърнем следващата страница. Това са нашите, така се каже, духовни мероприятия с хора, които за първи път са дошли на църква. каним ги на алфа курсове, бета курсове провеждаме най-различни форми на общение, така, защото невярващи могат да се включат, примерно, английски клубове, на които те да могат да дойдат да практикуват своят език или това втори език, който учат в училище, с хора, които а, имат този език като майчен език. Понякога имаме тимове, които идват от чужбина, малки тимове, 5-6-7 човека, а, които остават с нас за около месец или два. И, и ни помагат в а, мисията, така защото това дава възможност да отворим такъв а, формат на общение и да поканим хора от града чрез а, социалните а, мрежи, Instagram, Facebook, които ги има там, пускаме се реклами и хора, които имат желание от града, идват на чай кафе, на бисквитки, сядат да запознаят с а, а, чужденците, които са ни гости и да се общуват. Пък през това време, понеже ни провеждаме те събрания в офиса на църквата, те научават случайно, че има и църква в града и имат възможност да вземат безплатна литература или да полюбописват какво правим ние там, да ги поканим на нашите курсове, така, що те да се включат да бъдат част от това движение. Следващата страничка са нашите евангелизации, които периодично правим по големите празници. Това е от 2022 година за Рождество. На следващата страница е пак Рождество от 23-та година. На следващата страница е Възкресение от тази година. Повечето пъти се стараем и имаме благодат, разрешение, възможност да направим това мероприятие. Миналата година поради... Земетресението нямаше как да се съберем за възкресение на това място, понеже държавата обяви тримесечен траур и всички такива мероприятия в културни домове бяха отменени, концерти, всичко беше отменено. Но тая година отново имахме възможност да ползваме културния дом на общината и да поканим хора от града да дойдат и да се включат. Поканите са официални в те слагам ги на тези билбордови, които виждате на снимките. На едната снимка има бил, така, спирка, автобусна спирка и два такива борда от двете страни. На двата борда имаше снимките на, на кмет, тази, която от вътрешната страна, беше от външната страна, не знам колко ясно се вижда. Той току-що беше спечелил изборите. Да, хубаво, така може да се види беше спечелил изборите и на те бордове беше сложил своите плакати с благодарност към града за това, че са го преизбрали нали, за, те, за още един мандат. И той имаше такъв добър жест към нас да свали неговия плакат, за да може да бъде качен нашия. Нали, то стана с неговото разрешение, няма как да се случи по друг начин. Което идва да покаже, че а, имаме благоволение, разбиране, уважение и отношение, добро отношение сред властите в града, свидетелство за това, че може да намерим много отворени врати да вършим Божията работа. Така че молитвите на праведните имат голяма сила. Казвам това специално за нас: не знам как е, какъв какъв духовен супорт имат другите църкви в Турция, но моите обиколки в страната имат за цел не само да разкажем какво правим, не само да съберем някакви средства, с които да си помогнем на дейността, но да мотивираме вярващите в България да стоят в молитва за Божията работа в Турция. И вярвам, че това дава своите резултати. Някои от а, хората, които поканехме на това събитие бяха от други градове в Турция, от църкви, с които ние сме свързани. И когато те дойдоха на това събитие, те бяха изумени да видят как общината е толкова добре разположена към нас, да ни даде а, културния дом, а, в, а, нали, така, да го предостави в а, а, наша полза, да го ползваме а, без никакви проблеми, понеже в други градове такова нещо не се е случвало. Което идва да ни покаже още веднъж, че нашите молитви имат смисъл. Ние се молим за оправата в града, благодарим на Бога за кмета, благодарим на Бога за общинския съвет. Молим се Господ да ги води с духа си, така, защото да живеем Божите благословения. Както Павел казва, молете се за властите, да пребъдите тих и спокоен живот. Вярваме това слово има голяма сила, така, че ние го практикуваме. И благодарим на вас също, че стоите в молитва за нас, на подкрепите в това служение. Мини малко по-нататък в презентацията. Това е работа, която вършим с младежките тимови, които идват и ни помагат. Като до тези чужденци, какво правят два месеца, някои хора се питат, само в неделя има църква. През другото време им намираме работа, така че ако някой иска да дойде, няма да остане, така да скаже, свободен дълго време. Ще му намерим какво да направи. И те ни помогнаха в а, изграждането и боядисването на дома. Също бяха с нас по улиците, срещахме на различни хора, общувахме с тях. Имахме възможност да споделяме благовестието на различни хора в различни формати. Следващата страница също е част от взаимоотношенията на система и хора. Виждате по домовете, по кафета, по те инглиш клуби, за които ви казах. Някои от тях взеха участие в тези евангелизационни събрания, които правим в Културния дом на Общината. Няколко път сме на път по улицата, ето там с една жена пастор на 250 овце. Имахме възможност да спрем, да си говорим с нея, да, да я послужим, да я зарадваме, да се помолим за нея, което идва да покаже, че наистина има потенциал в тази работа. И Бог мога же да използва всеки по всякакъв начин за неговото дело. На следващата страница са водни кръщения, които направихме тази година в Чанакале. Това са хора, които доказах миналата година след тези събития, дойдоха на църква, бяха за около една година с нас, минаха през всички курсове на обучение, посветени на Бога, търсещи Бога, желаящи да живеят за Бога. И тази година ние ги кръстехме с вода. Продължаваме сега да работим с други. Малко по-нататък имаме, може да минем следващия слайд, а, информация за молитвен дом, който построихме, така в историята, откъде почнахме. А, 2021 година закупехме имота, 2022 година а, всичко беше готово, почнахме, полагаме основите, може да продължим нататък с снимките. 2023 година набъбна е така като гъбка етажите се увеличиха един след друг. Отвънка, отвътре, много работа имаше в този дом. Може да ме видите в почти всяка вид професия на, освен пасторска, мисионерска и каква да обясним духовна. Общо взето от сутрин до вечер в прашни панталони, риза, работейки най-различни неща. Научих се да слагам ламинирани паркети, да някои неща си ми бяха част от професията с електричество бях малко по-нафамилярни взаимоотношения, но имаше неща, които бяха много нови за мен. Може да превъртим още на две снимки, така изглежда сградата, а, почти завършен формат. А на следващата страничка, ето нова професия, придобих, станах като дърводелец. А, шкафове правихме за а, кухните, за а, офисите. Брате от Бургас дойдоха, се включиха да помогнат. Брате от София дойдоха, се включиха и помогнаха. Следващата страница ще видите салона ни за събрания. Научих се да слагам по отопление, т.е. си водопроводчик станах. Човек се учи на мисля на много неща. Няма строго профилирана, как да кажа, характеристика на мисионера. Да кажеш, ама аз, братя, съм само за духовна работа, ще читаеш самоля. Няма, брат, всичко става по този начин. Така че, е, колкото да научат Европа на различни неща, живота научи на други. Едно време имаше една приказка за неволята. Нали, сещате с които са, може би, на 50 и нагоре. Е, се спомняте, нали, за този син, търсал помощта. И така е намерил. Така и ние понякога, като дадим на мисия, трябват много неща, ама като ги няма, викаме, викаме неволята и накрая намираме пътя. И така се справихме и ние. Това са неща, които продължаваме сега с строител, строителния процес. Е, наскоро изляхме ето тази плоча. Е, искаме да направим тази част склад. Над нея ще бъде беседката, така щото хора от е, квартала да идват и да може да си беседваме с тях е, на, на, на шир, на свобода. Под е, небето да си говорим е, за Господа. Е, Вярвам, да успеем да завършим тези неща идните няколко месеца. Това е част от нашето видение. Искам да имаме семинари на, да се случват в този дом, да се обучават служители, се молим за хора, да издигаме Божието дело в Турция и вярвам, че това, което строим, ще има голям отпечатък в евангелския живот на църквата в Турция. Следващата страничка. Ощи водни кръщения. Това са вече кръщения на младежи от църквата в Бига, от втората църква. Пастор Сара, казах, тя пастирува църквата. Тя беше за 7 години дякон в нашата църква в Чанакале. И сега, септември месец, сега положихме като национален служител. Той се разпознат водещ пастор в Турция, като главен пастор на църквата в Бига. И Бог и дади Изключително голяма благодат да работи сред младите, отвори врата за, за тях и миналата година тя успя да достигне на група около 15-16 човека младежи, е, някои от които бяха готови е, да бъдат кръстени след като завършиха всички курсове е, на обучение. След водното кръщение, което виждате тук, пастор Сара ги покани в дома си на вечеря, те, които бяха кръстени и се молиха за тях да бъдат кръстени със Святия Дух и Бог ги кръсти със Святия Дух. Така че те младежи в един същи ден преживяха и водното си, и духовното си кръщение, което е още едно свидетелство за помазанието, което Бог е сложил върху тази жена, да води тази църква и да постира над нея, да изгражда Божието тяло по един уникален начин. Тя е иранка, била е ислямски учител, водела е курсове по Коран в Иран, където среща по някакъв начин Христос, но това обърква живота й, получава и получава заплахи за живота си и заедно с мъжа си преди 10 години бяга в Турция. Дойдоха, станаха част от нашата църква. Аз се обучах да стане служител на Бога и сега тя е на фронтовата линия, носейки бремето на, а, как кажа, на това предизвикателство да служи в свят, който все още е в такъв ислямски контекст на хора, които стоят от другата страна на барикадата и успява по някакъв начин да се справи с всичките предизвикателства в живота. На следващата страничка може да видите няколко снимки от богослуженията, Ето там в салона, това е едно от богослуженията, които имат една друга сестра, която също водеща фигура в църквата там тя е, посредник или така каже кажа лице или наместника на нашата църковна организация в града. И сестра Сара върши духовната пасторската работа, сестра Сейхан върши административната работа. жените някои път се оказват по-кора от мъжете, вършат повече неща от, от много мъже. Слагат ги задния си джоб както си искат. Много брати могат да спорят богословски, е ли е, може ли, не може ли. Живота показва. Хубаво свидетелство за това. Имаме един имот, закупен в този град, който е закупен изцяло със средства, дарени от българи. И това е нашето свидетелство за Божието велико дело и за промяната на Църквата България. Вярваме, че Църквата в България назрява и озрява духовно, така, защото разбира Божият призив и повик и ролята, която Господ е отредил да бъде съсед на Турция и като добър съсед, ближен. В турската Библия думата за ближен е кумшия. И, да, да разберем за какво става. <laughs> и а, благодарим на Бога за това, че ние като добри кумшии повярваме в това, че можем да оставим своят отпечатък в историята на евангелското движение в Турция. С нашето скромно присъствие вече почти 19 години, може би ще, станат, ще почнем 20 uh, скоро в uh, историята на тази държава. Uh, Бог върши Своите велики дела и uh, виждаме, че там където беше мрак и тъмнина, uh, Бог докара светлина и направи така да се случат чудеса. Говорим за това, че имаме такива мъже и жени като вас, които стоят заедно с нас в молитва. Издигат ръцете ни и а, търсят Божето най-добро за тая нация. Следващата страница е нашата банкова сметка, който иска да помага на нас лично финансово. Може да го направи чрез дарение на тая сметка. А на следващата страница е са сметките към мисионерския отдел на СЕПЦ, понеже ние сме официални работници към а, Съюз на Еванглски 50 ни църкви. А, назначени сме като такива. И разпознати като такива официални мисионери на Съюз на Евангелските църкви в Турция, църквите, които водим в Турция, които са част от куртулуш семейството, тези църкви са част от пък ПЕВ, което е пересятното евангелско движение в Европа, така че ние сме сродни църкви и вярваме, че имаме един дух, в който стоим и с който градим. Сега, понеже към и свършва презентацията, преди да се посветя на словото и да отделя няколко минути да разкрия пред вас това, което Бог ми е сложил в сърцето да споделя. А, нека вземем пет минути и се молим за Турция. Сталя. Ще помоля един или двама души от вас да се издигнат гласовете, така щото другите да слушат и, и, и да се съгласят с тях. на микрофона, може да дойде да микрофона, само моли на микрофона. Но стоим в молитва за Турция. Святи Господи Боже, заставяме пред Тебе в смирение за да поискаме едно духовно пробуждане в нашата съседка в Турция, Господи. И Татко Небесен, ние Ти благодарим за всичко това, което видяхме, че Ти си направил. Но Господи, молим Те, Ти, който държиш бъдещето в ръката си, за напред да даваш много повече от това. И сега, Господи, искаме от Тебе, който държиш минало настояще и бъдеще в ръката си, и който единствен можеш да го дадеш. Татко Небесен, ние искаме спасението на Турция. Татко Небесен, за нас не е важно дали очите ще го видят или не, но ние искаме техните очи да видят Тебе, да Те познаят распнат, да Те познаят и жив и възкръсна от царуваш до века. Татко Небесен, направи всяко сърце в Турция да познае превъзходството, което има в Тебе, което превъзхожда всяка друга вяра, което превъзхожда всяко друго учение и цялата суета, която е по този свят. Защото само в тебе има истинска любов. Само в тебе има сила, която довежда до вяра за възкръсване, за спасение, за вечен живот. Татко Небесен, в името на Исус, в единство, викаме пред тебе, със всяко дело на лукавия спрямо тая държава. Всичко, което дявол е успял да стори там, било чрез лъжа, чрез заблуда, чрез каквото и да е, ти го съсипи, Боже, и както Господи, четем в Словото Ти, че тия, които Ти любиш, на тях даваш възстановяване, дай едно духовно възстановяване на тая държава, така че големите някога църкви превърнати в джами отново да бъдат църкви, Господи. И наистина там, в големите градове, а и не само, но на всяко място в тая държава да се призовава живия Господ Исус Христос. Татко Небесен това е една мечта, която споделяме пред Тебе. Но знаем, че само Ти и то с лекота можеш да сбъднеш много повече, отколкото искаме или мислим. И го доверяваме пред Тебе, Татко, с простотата и вярата, която е в нашите сърца, с съвършенната предаденост на Тебе. Ние Ти изказваме това наше прошение и искаме да го сториш. А също така, Господи, застъпваме се и за брат Йорданидис, за домът му, за служението му там, за всичките му съработници. Татко ми нека Твоята ръка бъде за добро на тях. И както отново Солото ти пише, Господи, окото ти да не задреме, да не ги оставиш никога, но всякога за добро да бдиш на тях. И да ги правиш на всяка, където стъпят нозете им да се завладява територията за Тебе. Нека те приличат на Твоя народ, който влезе в обещаната земя. Защото обещаната земя първоначално бе чужда, но там където стъпваха народът ти, завладяваше. Така и ти, Господи, който си изпратил своите на чуждо място, направи ги да завладяват, да побеждават, да събарят крепости, мисли и всяка духовна преграда. Ти им давай мъдрост, ти им давай водителство, ти ги изпълвай с духа си, ти ги насърчавай. И ти ги направи да бъдат повече от победители в името, пресвято на Господ Исус Христос, за слава Божия. И татко небесен. Оставяме всичко това пред Твоя благодатен престол и очакваме Ти да изпълниш според Твоята воля и да дадеш отговор на нашата прозба. В името на Господ Исус. Алилуя. Амин. Амин. Добре. Благодарим за това духовно подкрепене. Вярвам да продължите да държите в молитвите си и да издигате ръцете ни, ръцете на служителите около нас, не само нашите, но на останалите пастори в Турция. Дяхте, аз хора, които претърпяха такива големи е, семейни кризи да загубиш 49 родственика, чичовци, лели, братя, сестри, племеници. Наистина е а, кошмарно в един ден 49 роднини да изчезнат от лицето на земята. И въпреки това да продължиш да служиш на Бога съсредно, с дразновение, без да казваш защо, Господи. Ами да благодариш на Бога за милости, които стоят пред Тебе и да вярваш за доброто на другите. Това, за това се иска наистина духовна сила и кораж, която, вярвам, бива приливана в нас чрез Духа Божи. И тази вечер ще споделя едно слово с вас относно Святия Дух и Синовничеството, така че може да пуснем и другата презентация. Вярвам това, което ще споделя, да ви помогне да разберете някои неща, които някои от вас може и да ги знаят, други просто да са лутали, да са опитвали да разберат каква е връзката между всички тези истини, за които ще говорим тази вечер. Но а, словото вярвам да ви помогне а, да израспите духовно и да възназдава, за което се и моля. Святия Дух да бъде тук на това място и да благославя събранието, така, защото това, което ще споделим, наистина да бъде градивно. Когато говорим за Святия Дух и за факта на божествено осиновяване с акцент на разпознаване на истинските Божии синове, обикновенно се позоваваме на стихове в Римляни, един от тези хубави стихове в Римляни, 8 глава, 14 стих. На следващия слайд съм дал три превода, които искам да прочетем сега. Защото истинските Божии деца са онези, които са ръководени от Божия дух. Това е съвременен превод от 2014 година. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Това е на Библейско дружество от 2005 година. Понеже всички водени от духа Божии са синове Божии. Това е православне превод. И обикновено когато се използват тези стихове, има два начина, по които те се тълкуват или два пътя, по които те се разглеждат. Един от тях е в моментното произведение, така се каже, моментното водителство на този а, стих съставя такъв акцент в някои силно крайно харизматични или а, крайно 50-ни движения. Но има и друга альтернатива за тълкуване на този стих, която е основана на едно по-всеобхватно Основно, постоянно, систематично и устойчиво управление. Може ли да щракнем още два пъти, тук, понеже са добавени? Да. Сега, ако говорим за човешкото съвършенство или безпогрежност, в следването на а, подобен възглед, а, на моментния възглед, би объркал всичките ни представи взаимоотношения с Бога. Затова, без да омалуважаваме който и да е от двата възгледа, нека да се опитаме да намерим малко повече насоки обяснения и да формираме разбиране в рамките на Словото. За това ще е добре да прочетем стиховете в контекста на тази теза, която от една страна вдъхновява и предизвиква, но от друга страна безмълвно порицава и осъжда човешкото безучастие. Каквото и да кажем, в процеса на изследване Uh, независимо до какви изводи ще стигнем и на кое от двата uh, възгледа ще дадем кредит в процеса на нашето изследване, до едно нещо може да стигнем със сигурност, че в тези стихове ни се говори определено за това да бъдем в движение, т.е. да бъдем активни в посока или в асоциация с Светия Дух. В контекста на този стих ни се говори изключително за работа на Святия Дух, в нас. За това и стиха, който се, се коментира, е добре да бъде разгледан в а, този контекст. И ще отидем в 8 глава, самото начало, така, защото да видим за какво ни говори писанието. Започваме от Римляни 8 глава, първи стих. Четем от първи до Четвърти стих, това е на следващата страничка, да. Сега, ще видите тук разни връзки, някакви взаимоотношения. Някои от законите съм ги отсветил в различни цветове и съм ги асоциирал с картинките от дясно, така щото да добим представа за какво се говорим. И така. Сега нямам никакво осъждение на тези, които са в Христос, Исус, които ходят не по плът, но по дух, защото законът на животворящия дух ме освободи в Христос, Исус, от закона на греха и смърта. Понеже това, което беше невъзможно с закона, поради това, че беше слаб чрез плътта, Бог го извърши, като изпрати своя син в плът, подобна на греховната плът. И в жертва за грях, и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, а по дух. Каква плетеница и какви странни взаимоотношения има между тези закони, докато разискваме контекста на запитано. контекста на, те, на стиха, който разгледахме началото в 14 стих, ще си зададем няколко въпроса, един от тях е. Колко закона виждаме да действат или бездействат в живота ни. И какво говори словото за тях. Аз тук в те четири стиха виждам действието на три закона. Първият е отсветен с червено, който а, съм олицетворил с снимката с а, ръцете оковани в белезници. Това е един обобщен и сведен до две основни състояния закон в който няма как да приемем за истина само едната му част и да отречем другата. Причината е, че тези две състояния са истина само в причинно-следствената им връзка. Без наличието на грях няма смърт. Съответно, смъртта има своето логично съществуване само и единствено в асоциация с греха. Не може да се съгласим с факта, че естеството, това, което наричаме натура или природа, умира и да отречем причината, която довежда също това естество до това състояние на нефункционалност. Тоест, това е първият закон, отсветен в червено. Закон на греха и смърта. Вторият закон, който виждаме в тези стихове, е святият закон, той е оцветен с синьо. Това е закон с интересни характеристики и битие. Той е един вид код, инжектиран в тази част на човешката цивилизация, която не се определя като естествена природа. Той е за духовната част на човечеството. Дали ще разпознаем а, това като дух, дали ще говорим за подсъзнание, дали ще говорим за съвест. За което от тези неща да говорим, този закон ще намери своето отражение и своето, своето а, влияние в тази сфера на човека. Обаче ще остане безучастен а, в една друга сфера, която по-късно ще видим каква е и защо. Битието на този закон не е подчинено от човешка дейност. Този закон е внесен отвън и не действа в нашата плът. Не действа в нашата плът. Пак казвам, не действа в нашата плът. Което свидетелства за съществуването на личност, различно от нас, първо някой трябва да е създал този закон с цел да бъде имплантиран, съзнателно внесен в човечеството, второ, за да бъде цялото творение обвързано с него, той трябва да предхожда съществуването на човека, това от своя страна ни довежда до заключението, че тази личност предхожда битието на човека. А факта, че автора на този закон притежава властта да имплантира този закон от цялото човечество, го определя като Бог. Затова твърдим, че самият този закон е закон Божий, по своето същество има различно битие, битие преди нашото. Друго интересно за този закон е, че той има явни претенции към нас. Лошата новина е, че никой по човешки не може напълно да посрещне или отговори на тези претенции за съвършенство. Още по-удивително е, че този закон, макар и божествен, сам по себе си няма силата, нито способността да произведе у нас удовлетворяващи неговите очаквания резултати. Това ще го прочита още веднъж. Този закон, макар и божествен, сам по себе си няма силата, нито способността да произведе у нас, удовлетворяващи неговите очаквания резултати. Това налага участието на друга личност, която да посрещне невъзможността на този закон да реагира с нас. Има само една личност, която може да направи нещо, така че очакванията на този закон да бъдат удовлетворени и това е този, който е създал самият закон. Идеята, че този закон изисква от човека, идва да покаже, че в него са заложени по-високо стоящи спрямо нашето естество авторитети, власт, сила и господство, Тоест на лице е такъв вид върховенство, спрямо което ние човеците сме по-ниши и се очаква да му се починим. От друга страна, това, което прави ситуацията ни неразрешимо сложна, е, че от този закон не е заложено желанието за проявяване на разбиране, за влизане в положение, за помагане и прочее. Затова за нас, като човешки същества, не е препоръчително да боравим с него, ако искаме да помогнем на някой да дойде на себе си. В този закон битейно не е заложена опцията помощ но това не го прави да е лош. Пряко усета и разбирането на своята безпомощност, апостол Павел твърди, че този свят закон е добър и това, за това може да прочетем в предната глава на Римляни, в 7 глава 12 стих, се казва, тъй, щото законът е свят и заповета свята праведна и добра. В 16 казва, ако обаче върша това, което не искам, съгласен съм с това, че закона е добър. Това е което научаваме от писанието за закона, упоменат в Синьо. Сега, в тези стихове се говори за още един закон и този закон съм го отсветил в зелено и това видимо е друг непознат до появата си на човечеството закон, който видимо също е с различно битие, понеже принадлежи на личност, която не е част от нашата природа. Тоест имаме три закона, упоменати в началото на Римляни 8 глава. Сега, какви връзки съществуват между упоменатите закони? Първата връзка, за която четем, е това, че, почвам отзад напред този път, закона на животворящия дух, този в зелено, ни освобождава от действието на друг един закон, действащ изначално в нас, този, който е с червено. Действащият изначално в нас закон ни води към смърт и дори да се противи човек на тази истина, той и е подчинен. Силно зависим от нея и никога няма да може да се освободи от това робство със собствените си сили. Затова някой трябва да помогне на човека и в случая виждаме, че този, който се справя с неспособността на човека да реагира сам на себе си или да промени себе си е действието на оживотворяващия закон на духа. Друга зависимост, за която четем между законите е, че изискванията на святия закон, този който е в синьо, има изисквания към нас човеците, могат да бъдат посрещнати и изпълнени само от специфичното действие на животворящия закон на духа. Тоест, закона в зелено, от една страна парира човешката неспособност, греха в човека и това, че човека е подчинен на смърт, парира действието на този закон, като създава условия човек да бъде изваден от тази зависимост, но в същото време този закон в зелено отговаря и на всички изисквания, които са предавени към човека от закона, който е в синьо. Тоест, той влиза като посредник между двата закона и работи между тях двата. Това е така, защото духът Божий притежава и използва свръхтехнологии, които по своята си същност са привнесени, т.е. не са продукт на земното естество, дори и то да е въвлечено в тях. Святия дух е тяхнет единствен вносител, авторизиран доставчик и под негово лично ръководство – и наблюдение, те са внедрени и култивирани в човечеството. За какво говорим тук? Тук вече говорим за всички процеси, пряко свързани с непорочното зачатие на Бога човека, неговото плануване, а после и раждане като човек, подобен на нас. Ще видим също, че Бог човека бе помазан от същия този дух да извърши служението на първосвещеник. Говорим още за неговото разпознаване като обещание на Месия, пророческото му пренасене на олтара на смъртта, като изкупителна жертва за всеки грях и заплата за грях. Безмълното му погребение, последвано от непознатото никому до онзи момент прославено възкресение. Сега това малко ще се опитам да го обясня. За да стане ясно и а, разбираемо, тук говорим за такова участие на Святия Дух в човешката история, в която той прави възможно Божието Слово да бъде изявено. Първото е планирано, пророкувано да бъде внедрено в цивилизацията на човека, да вземе образа на човека и затова ни четем в а, пророчествата написани в Стария Завет. Много от пророците говорят за Месия, много от пророците говорят за обещания Спасител и това е посланието, което е изпратено до човечеството чрез вдъхновението на Святия Дух. Петър каза, че Светите човеци са, са говорили движени от Святия Дух. Те не са произнесли част на тях обяснение, а те са били движени от Святия Дух. Това Тоест това, което стига до нас като писание или като старозаветни писания, са продукт на вдъхновението, говоренето и направляването на Святия Дух. Тоест имаме в ръцете си послание, препратено до нас чрез човешкия елемент, но зад него стои Святия Дух. Сега, той същия, той е Святия Дух, планира човеците да бъдат избавени чрез едно велико дело на вмешателство от Божия страна в тяхната история. И това вмешателство се случва чрез Божието Слово, което взима на себе си плът. Словото казва, че Святия Дух слезе върху Мария, Осения и силата на Святия Дух направи така, че тя да зачне и да роди Исус. Тоест, виждаме Святия Дух в акта на божествено възпроизвеждане в човечеството. След това виждаме Святи Дух да опази ноу хауто което е внесъл в земята. Какво искам да кажа? Исус беше заплашен като бебе и имаше враг, който искаше да го унищожи, искаше да открадне живота му. Това, което Святи Дух направи, е то осигури защитена среда за Исус, изведе го извън Територията, в която той беше преследван и търсен, докато въпросният Цар почине. И след като този Цар почина, Бог говори на Йосиф да се върне обратно в земите на светите земи, където Исус беше възрастен. Святия Дух беше същият, който говори на Исус от малък и го обучава в истината на Писането, така що Той израсна обучаван от Святия Дух. Един от пророците казва, че той го е събуждал рано и му е говорил на ухото истините на Бога, така, защото Исус от малък знаеше в дълбочина писанията и разбираше същината на насказаното от Бога. Спомните се една история, в която той на 12 години засрами професорите, на това време богословите, великите мъже, които стояха в храма и от сутрин до вечер спореха на различни теми. Исус застава да сред тях и всичките бяха смаяни от мъдростта, с която Той им говореше. Виждаме, че след това Исус се връща в дома си и се покорява във всичко на майка си и баща си, като добродите става сутрин, ми се зъбите, подрежда се стаята, оправя се шкафчетата Върши всичката работа, която му е била възложена да свърши. Помага на баща си в гаража, в бизнеса, там каквото е правил. И така става познат на целия квартал, на цялото общество, сред което те живеят. Понеже Лука казва, че той растеше в мъдрост и благоволение пред Бога и човеците. Не е ходил на изкурзия в Тибет, не се е среждал с индийски гурута, не е бил обучаван на магии от магиосници. Всичко което е знал е било предадено немо от Духа Божия. И на възраст от 30 години виждаме Христос идва в реките на Йордан, за да се подчини на Божията воля и призива на пророка по това време, който е бил Йоан и се крещава с вода. По време на крещението си, святи е Дух слиза върху него и го разкрива като Божий син, като този, който е бил плануван от предвечността да изпълни Божията воля на земята. След като Святе Дух разкрива личността на Исус като Месия, това, което прави преди да го пусне на пазара, нали знаете, един производител произвежда продукт, преди да го пусне на пазара, го тества. И по същия начин Святе Дух за Исус закара го в пустинята да бъде изпитан. 40 дена Исус стоя в изпитателен процес, срещна се лице в лице с дявола и противникът на Бога не успява в нищо да събори Христос. Той бе изкушаван във всичко и пак без грях каза писанието. Което идва да покаже, че продуктът на Бог беше устойчив и можеш да извърши Божията воля в това, което той беше планувал да свърши. Когато той излезе от изпитанието като победител, с добри характеристики, ангелите Божии дойдоха и почнаха да му помагат и Исус свидетелства за това, че духът на Господа е върху него и го е помазал да извърши определени действия. Той започна да изцелява хора, да гони демони, да освобождава зависими, да разчупва окови, да пуска на свобода пленници. Знаете за този мъж, който беше оковаван, живееше в гробища, никой не можеше му помогне и Христос дори влезе в неговия живот и смири всичко, изгони всичките нечисти духове, той човек стана смислен. Имаше случай на възкресение, хора, които се бяха запътили към гробищата, разделяйки се с най-свидните си в тях, свидните за тях личности. Христос спря всичките траурни церемонии, възстанови живота на а, младежите, едно момиче, едно момче а, върна, се върнаха към живота на други места. Христос произведе свръхестествени. Uh, по свръхестествен начин възпроизведи материя, като направи така, се умножават хляба и рибата, задоволи нуждите на хиляди души, направи така, да се появи злато в устата на една риба, uh, за да се платят данъците, понеже нямаха пари в джоба си. И uh, виждаме, че продукта на Святия Дух беше уникален. И това беше рекламата, която Святия Дух всъщност направи на своя продукт, препоръчвайки го на цялото човечество. След това този продукт трябваше да завърши своята си функция, да бъде превърнат в жертвено агне и бе изпратен на смърт. Умря, беше положен в гроба и на третия ден беше славно възкресен. Не просто възкресен, за да умре отново, а бе възкресен в едно прославено тяло. И сега Святия Дух прилежава целият този продукт в ръцете си, цялата тази история, цялата тази истина. И това, което Той има, е това, което всъщност дава отговора на всички очаквания на Закона в Синьо. Разбирате ли сега, защо ние и нашата природа не могат да отговорят на, живот, на Закона в Синьо? Понеже никой от нас не може да се сравни по този начин с Христос. Не може да преповтори Неговите истории, не може да преповтори Неговия живот, не може да влезе в обувките на Месия, така щото да даде отговор на, въпрос, на Закона в Синьо. И се казва, че Закона в Зелено. От една страна спира действието на закона на чер... в червено за... в нашия живот, но от друга страна, понеже между тези два закона в сино и червено има несъответствие, не невъзможност да си а, комуникират един с друг, той е зелен закон, закона от светен зелено, отговаря на очакването на закона в сино. Тоест, закона на животворящия дух от една страна парира, стопира, Премахва действието на закона в червено, закон на смъртта, закон на греха и на смъртта, от друга страна отговаря на очакванията на този закон, който е в синьо. Това е важно да го разберем, понеже в този контекст ще дойде изказването на Павел малко по-късно за това кой от кого е воден. Сега, каква друга зависимост имаме в тези стихове. Казва се, че плата не само поробва човека под греха, но и парира, обесилва святия закон, така, защото той става бесилен да подейства у нас. Всичко, що произвежда плата, било то добро или зло, не може да угоди на Божия закон. Проблемът е толкова сериозен, че не се посочват само някои определени атрибути или проблемни елементи на плата, но самото естество, естеството като цяло се явява основа на тези несъответствия. Така че няма да се получи с частична операция, но в процеса на избавление се е изисква пълното елиминиране на всичко, което е плътско. Тук може би някои ще се усъмнят, ще кажат как може, възможно ли. Вярвам, че може би това е причината Бог да допусне от своя страна злото да добие такива размери, че дори и най-големият оптимист, който вярва в добрината на човека, да се убеди, че няма нищо добро от човека. Дори и с риск този оптимист да се превърне в атеист, Бог позволява на нашата път да се изяви и в самозабравата си да се закорави до, до толкова, че да вдигне ръка против святия и да го убие. Сега може би ще разберем, като казваме това, ще разберем какво иска да каже Бог в Битие 8 глава 21 стих, където той Словото казва... И рече Господ в сърцето си: не ще проклинам вече земята поради човека, защото мислите на човешкото, зло, на човешкото сърце, извинете, са зло още от младините му. Виждате ли, потопа остави 8 човека на най-надежните на Земята, и след като те излязаха от кораба, преживяха цялата трагедия, това, което четем за тях, и за Божието отношение към тях, като ги погледна Господ и като видя какво става в тяхния живот, каза: Няма шанс. Бързо да минем през стиховете, които са на следващия слайд. Каза, защото тези, които са плътски, купнет за плътското, а тези, които са духовни за духовното. Понеже купнежът на плъта значи смърт, а купнежът на духа значи живот и мир. Защото купнежът на плъта е враждебен на Бога, понеже не се покорява на Божия закон, нито пък може. И тези, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Вие обаче не сте плътски, а духовни, ако живее във вас Божия дух. Но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Обаче ако Христос е във вас, то при все, че тялото е мъртво поради греха, духът е жив поради правдата. И ако обитава в вас духът на този, който е възкресил Исус от мъртвите, то същият, който възкреси Христос Исус от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духът си. Преди да кажем, че има два типа хора, е поредно да заявим, че има две форми на съществуване и ние правим съзнателен избор между всяка една от тях. В този ред на мисли, нашият избор произвежда резултат на вяра у нас и това определено не е карма, а е продукт на или от вяра. Това не е изначална даденост, а е съзнателен избор. Затова не може да кажем, че ние сме жертва на системата или грешка на природата. Напротив, резултатите идват чрез вяра, т.е. чрез личното ни и доверие в Бога. Ние се позиционираме по определен начин в този свят, за да, за да преживеем дадените истини. Добре е да внимаваме с квалификациите, тъй като лесно може да се подхозни човек и да се повярва, че поради своите дела той е станал духовен. Съответно и обратното. И това най-лесно прозвучава в този стих 14, където някои хора се опитват да кажат, че едва ли не, понеже не всички правят това, което лидера прави или духовният човек прави. Те са плъцки и по този начин се разкрива една друга ситуация, в която виждаме, че човекът е обладан от други мисли. Той действа легалистично и това е проява на една духовна слепота и гордост. Какво означава да купне за плътското и какво означава човек да купне за духовното? Може ли те две понятия да се сбъркат? И за да ви покажа колко лесно могат да се сбъркат, ще ви дам един пример, който вярвам ще стане много ясен, понеже вътре в себе си съдържа вид на духовност, но като резултат не достига до същината на своите цели. Например, аскетизмът. Колко от вас знаят какво е аскетизъм? Това е вярването, че светът е зъл и той лежи в нозете на лукавия. Затова човек трябва да се отрече от всичко в този свят и да премине в такава форма на аскетизъм, в която всичко, което той прави, е присъщо само на облаците. Съзнателно отделяне от житейските отговорности и обществото, което е, чиято част сме, Отеглянето в манастир, някои форми на медитация, самовглъбяване или популярното на изток мистично съзерцание, всичко това има вид на духовност, но това са практики, отречени от силата й. Тоест, виждате, това са религиозни мероприятия, но вътре в тях няма нищо съществено като резултат. Що казвам това? Понеже Бог след като създаде човека му даде видение, и насоки за живота. Спомняте ли си какво каза Бог на Адам и Ева? Аз съм направил тук и една иронична интерпретация на вярването на някои хора. Ще го прочита и след това ще опитам да го обясня. Например, някои хора така разбират духовността, да не се докосва човек до нищо в този свят, особено до жена, ако е мъж, понеже тя е рожба на дявола, в обратния ред той е самия дявол. А, в никакъв случай да не се работи, понеже а, това е пълна загуба на време и е безсмислено, труда е безполезен. Добре е също да не се създават деца, защото и те един ден ще се оплетат в суета и също много вероятно не само да се избият помежду си, но да се обърнат срещу родителя си. Много по-смислено би било човек да преодолее силата на земното претегляне и да полети с облаците, така той ще стане пречист, пресвят, досуш като ангелите. Една и съща Библия четем, но се оказва, че един прочита едно в нея, друг друго. Всичко това се случва поради факта, че не винаги осмисляме написаното. Наивно, лесно се подаваме на човешка манипулация, нямаме достатъчно добре развито критично мислене и духовните процеси за свидетелстване в писанието са ни чужди. Нищо от взреченето до тук, нали, от тези неща, които казах, не е част от писанието. Но е част от мисленето на много хора и може да го видим в 2000-та история на църквата. За жалост. И това не е духовност. Тоест, когато говорим за купнеш на духовното и купнеш на плътското, не може да отидем в това разбиране, че това е духовно. За да ме разберете по-добре, ще ви дам пример. Купнежът по плътското е нещо различно от това да се живее в плътта. Човек може да живее в плът и това не означава, че той купне за духовното. Исус, каза Писането, дойде в плът, подобно на нашата. И пак без грях и никъде ни не мога окачествим като недуховен. Исус живя сред хората, Исус общува с хората, сутрин се мише зъбите, предполагам, не знам по това време какви са били обичаите, но така се мисля. Поправяше се леглото, прибираше си масата след закуска, помагаше на майка си и на баща си докато порасне, уважаваше хората около себе си, помагаше на когото с квото може. Виждаме после, когато почна служение, също по време на тези три години и половина служение, той беше сред хората, беше сред болните, беше сред срадащите, състрадаваше, подаваше река, някой път се преуморяваше в това да служи на хората. Т.е. той беше в материалния свят, не беше се отделил някъде в планината да живее за постоянно там. Може би само за кратките срещи с отца си, се отегляше и се осамотяваше за молитва, но това беше за малко време. То не беше част от неговото постоянно пребиваване. Нали? Някой път се опитваме да направим едва ли, не, че Христос е живял само в една такава светлина, че само се са е молил за да накарам хората да се молят. Но истината е, че ако ти не влезеш в нуждите на хората, не се сблъскаш тяхната невъзможност и с своята си невъзможност да им помогнеш, няма как да се обърнеш към Господа да потърсиш помощ. И може би причината са молим малко за хората и да прибидваме малко в молитва е това, че ние всъщност не живеем сред хората до толкова, доколкото трябва. Ако живеем само в свят, който да се опитваме да задоволим своите собствени нужди, нашите усещания за безпомощ ще бъдат с по-низки нива и тогава, може би, и нашите молитви ще бъдат по-кратки и по-времене. Но ако живеем в напрегнати обстоят... обстоятелства и в взаимоотношения, които изискват много повече от нашата енергия, много повече от нашите възможности и, и, и ние усещаме безпомощността си още повече, тогава нашето желание да бъдем с Бога ще бъде много по-голямо, понеже в търсенето на отговор на всички тези нужди и в търсенето на път да, да, да отговорим на тези нужди на хората, ние ще викаме към Господа и ще искаме да прекарам по-дълго време с Него. Понеже тази вечер е ден за молитва. малко да вкарам този е усет в словото. Тук имаме взаимоотношението между... Още едно още взаимоотношение между законите. Казва се в седми стих, че а, закона, който е в червено, не се подчинява и не може. Тоест, .е. вътре в нас действа този закон, който не се подчинява и не може да отговори на Божия закон. Ето това налага. Присъствието на Святия Дух живота не. в живота ни. В девети стих се казва, че ако ние имаме Святия Дух в себе си, тогава ще бъдем духовни. Не се казва, ако проявим вяра. Не се казва, поради нашата вяра ще бъдем духовни. А се казва, ако Святия Дух живее в нас, ще бъдем духовни. Тоест, нали, вярата сама по себе си е важна, но вярата не произвежда духовност. Дявола също вярва, казва писанието, но не става духовен, не върши духовни неща, но присъствието на Святия Дух може да произведе духовността, за която ние си говорим, която да ни помогне да разпознаем себе си като Божии лица. Разбираме ли го това нещо? Това говори те стихове. И в те стихове, може да тракнем още веднъж тук, съм сложил един превод, допълнителен, на стих 6 и 7, който ни дава малко по-голямо разбиране върху нещата. Казва се, че умът управляван от недуховната човешка природа води към духовна смърт, умът управляван от духа води към живот и мир. Умът управляван от недуховната човешка природа е против Бога, защото не се покорява и не може да се покори на Божия закон. И сега на основата на това, ако отидем, прескочим един слайд, понеже нямаме време за всичко. Може да прескочим този слайд. Това е изповедта на Павел. Той общо взето говори същите неща, да ги повтарям. И стигнем до пасажа, в който е стихът, за който говорим още от самото начало. Ще разберем всъщност за какво водителство става дума тук. Понеже ако Святия Дух е в нас и Святия Дух като носител на всички тя атрибути, напризувава в тези взаимоотношения, в които ние да се отречем от себе си и да се доверим на всичко това, което той има като наличност в ръцете си, за да отговори на Божия закон. Това ще произведе в нас разбиране за едно ново състояние, което ние сме придобили. Понеже казва всички, които го приеха, Бог даде право да станат Божии деца. И тук на това място се говори за това, че тези, които са водени от Святия Дух, те са Божии синове. Тоест, ако ние сме позволили на закона на Святия Дух, оживотворяващия закон на Святия Дух, да влезе и да произведе своята работа в нашия свят, тоест да донесе всичкото това, което Той е приготвил от вечността за нас, плодът на своя труд, Христос изявен и възкресен, то това ще направи нас самите духовни. Тогава ние ще придобием праведност, която вече не е нашата праведност, това е праведност, която е дошла от някой друг. Това се каже в предишния пасаж, 10 стих. И когато дойдем на това място, да осмислим отново какво означава да бъдеш воден от Святия Дух, разбираме, че това е една такава зависимост от Святия Дух, в която Святия Дух дава тон и направление на нашия живот. Т.е. вече ние не живеем със себе си, според своето си, но живеем един живот, който е подчинен на чужда воля, тази на Духа Божий, съобразена с ценностите и с богатствата, които Той внася в живота ни чрез Христос. И това присъствие на Святия Дух вътре в нашия живот – ни прави способни ние да дойдем на място, където да изповядаме, че ние сме Божии деца. Казва се, че това свидетелство не е само свидетелство наше лично, само вношение, че ние сме някои си, но това е свидетелство на Святия Дух заедно с нашия Дух, че ние сме Божии деца. Няма как в отсъствието на Святия Дух ние да станем собственици на това свидетелство за да станем собственици на това свидетелство, да може да изживеем това свидетелство и да кажем Ава Отче на самия Бог, е нужно присъствието на Святия Дух да бъде вътре в нашия живот, така, щото това да произведе въпросните резултати. Думата за воден в гръцкия език има този смисъл. Когато един стопанен сложи юзда на своето добиче, и го вземе от едно място и го заведе на друго място. Всички процеси, свързани с това водителство. Дали той ще го подбутва, дали той ще го мотивира, дали той ще е, се налага на него, това е работа на Стопанина, но отношението на добичето е да се, да се поддаде на това водителство, да се остави на тая юзда, да се остави на тази истина, на това откровение за Христос, то да вземе своята роля в неговия живот. Не да се явим с нашата праведност, с нашето старание пред Бога, доказвайки себе си, но да повярваме в съвършенствената работа на Святия Дух, която е извършила в живота на Христос и когато Той е доставил и имплантирал в живота ни, за да може ние да бъдем преобразени с този нов имидж, новородени, каза словото, и с, това, нас, с тази нова природа да застанем пред Бога. Тогава вече може да говорим за водителство от Святия Дух и да разберем какво всъщност означава водителство от Святия Дух. Това не е отговор на молитва сега, коя марка джапенки да си купя, в коя сладкарница да си поръчам тортата за е, рождения ден. Нали? Не е едно такова шаманско разбиране за преживяването, Боже, от ляво ли да мина, от дясно ли да мина, да подскочи ли, да, да пропълзя ли, нали? някои хора до такава степен свеждат водителството от Святия Дух, което няма никаква духовна връзка с самото послание, в което ни се говори, че ние подчиняваме нашето естество и природа на волята на Святия Дух и на Бога, Той да влезе в нашия живот чрез Христос. Амин? Сега разбираме ли го? Добре, Бог да ви благослови, нека се изправим да се молим тогава. Святи Боже, благодарим Ти за тази вечер, за Твоето Слово, което ни отваря очите и духа, което на изгражда отвътре ни дава способността да разберем дълбочините на Твоето спасително дело за в нашия живот. Отдаваме Ти цялата почет и слава. Благодарим Ти за духът, който вътре в нас произвежда духовността, която отговаря на Твоите святи изисквания, и задоволява всички претенции на святия Закон поради Христос, Който живее в нас, поради праведността, която е в нас чрез Христос, поради делото, което Христос извърши, е понеже бе пренесен в жертва за грях и представям пред, пред Твоя Свят престол. Знаем, че поради Твоята милост и поради Твоята благодат, ние сме спасени и намираме този велик достъп до Твоя трон и Ти благодарим за всичките велики неща, които ти извършваш за нас на тая земя. Отдавам ти цялата слава и заедно с духа свидетелстваме, като казваме, Ава, Отче, ти благодарим за това бащенство, което ти си положил пред нас. В името на Исус. Амин. Мили брати и сестри, благодарим на брата. Видяхте една много широко работа в Турция. Бог да благославя, ще кажем. И напомням, че от миналата неделя и тази вечер включително кутията за мисионерство, това, което събираме е за служението и за това, което видяхте, за служението на брата в Турция, за те нужди, които те имат. Както знаете, последните седмици бяха с мисионерска насоченост. По предната неделя ни гостува брат Ивайло Шатровски. Миналата неделя нашия мисионер се трябва да си разказа за Кения, за нейното пребиваване там и там помагаме. Сега брат е с нас. Да се молим също така. Знаете, другите месионерски екипи, които подкрепяме, освен на брат Илия Миланов, който е благовестител на брата Али Дини също, да се молим за месионерската работа, която извършват всички тия Божии чада и Божии служители. След като свърши службата, сами, само ще помоля последния слайд на първата част с банковата сметка, да го оставиш на, на мултимедията тук отпред, може да го снимате, който желая и който желая да помогне да стои така след богослужението. Нека да хвалим Господа с една последна песен. Знаете, в петък дискуса, който минава е за подготовката, за строежа и за разширението на църквата. Така че дискуса, който ще мине е за, за, за тая част, за това. Но пак казвам, в кутията за мисионерство, след богослужението, кой каквото има на сърце, който не го е направил от неделя насам, също може да вложи нещо.

Благодарим на хвалението. Прекрасни млади хвалители. Нови попълнения. Бог да ги благославя. По-често трябва да ни свирите. А, аз ще богослужение с сряда и петък от 18.30 часа. Неделя студента от 10 часа. Младежи ще имат своето събрание. Може би утре не знам дали ще има, ще пише в тяхната група. А, понеже ще бъдем в Бургас. Сигурно се върна от тогава, но не знам. Те ще кажат. А, напомням отново за утре. 13 часа в Бургас започва националната молитва. Нека всички да сме заедно. В молитва да сме заедно. Да изпратим сърдечни поздрави, брат Йордан, където отиваш да носиш Божията благодат и нашата любов с, с вас. Отново ще помоля Сами да сложиш последния слайд от първата презентация, да може да стои отпред тук. А, така, да, дадоха ми бележка, която ще забравя да прочета. Е, има едно свободно място за автобуса утре. Има, ед... има едно единствено свободно място. А, сестра Веси е тук. Ако някой желая да се обърне преко към нея, има и телефон. Ако някой. А утре от 10 до 12 ще има стачка. От деселина към зимница затварят пътя. Тоест, ако искате да се качите на, на магистралата, качете се от кабиле. Качете се от, от кабиле. От, от пак от 10 до 12, така ли? До 11. Ясно, ясно, разбирам. Добре, добре, добре. Разбирам. Добре. Добре е добре напомненето. Нека се изправим, да завършим с а, а, една последна молитва. Še pomolja brat Nemčov, ko bi ča nekaj ne vori v ta jamo letva.